Няма Кирил, аз Кирил. Дай като нани сета изпада. Значи някой горе са хора. На здрав кмете. Говоря на дружина, слепи граждани. Кажи нещо доцент. Кажи. Кажи нещо в моя защита. И скажи Питагоровата теорема на глас. Да. Не е етично от морална гледна точка да не констатирате нещо. Иски го малко бучко. Дай малко бучко. Дай малко бучко. Я съм по-облизай само. Вие сте ли мои умни? Какво е това, бе? Дай бучко. Умни сте. Господин професор. Ние да ви не вярвам на ушите си. Дай малко. Господин професор. Ало. Да. Момент! Да! Ало. Следващия зачал. Господин Бучков. Не, ти не култура! Ти си педерас. Педерас си! Умни си за тука! Гледай ми, не Следваш. Ало. Господин Бучков. Ти си пълен гей, бе. Какво правиш там на екрана, бе? Умни! Господин Бучков, какво мислите за коалицията? Коалицията ли, бе? Брат ли народа, че иска да ги сваля? Не! Те са едни умни! Идиоти! Умни! Благодаря, господин Бучков. Реклами, моля.